от екипа на тая енергийна напитка, плюс екипа на Брус Уилис, За че първи никъде път не съм го казвал и те не можем повече да снимем. Да се скриш зърната е направо, викам си, ела, викам как се трябва. А пък аз исках хората да искат да са като мене. Здравейте, уважаеми зрители! Днешният гост е изключително интересен, даже снимахме сцени и неща, които ще ви покажем допълнително, когато свърши епизода, но е толкова колоритен и толкова интересен, че както и да го опиша, винаги ще бъде малко. Заради това просто ще го представя. За мен е удоволствие ви представя Кристиян Кирилов. Много благодаря, че ме покани. Много се радвам, че дойде. Наистина е клиширано, но всеки път питаме един същия въпрос и то е как се чувстваш. Много е важно гостите да се чувстват уютно като у дома си, защото това е дом. Буквално се чувствам като у дома си. Виж, аз вече съм се настанил, диванчета, много обичам дивани. Много приятно. За мен екипа, както ти казах, е голяма чест и не го казваме просто така. Обикновено хората, които каним тук, са хора, които или са постигнали изключително много в живота си, или са на път да го направят. Изобщо са амбициозни хора, гладни за успех, за да помагат, хора, които вярват. Интересно е това, което правим и това, дори да не са хора, които са постигнали, са на път да го направят и съответно, извинявай, че изгубвам мисълта, но съм разсеян, това са хора с главно Х. Човеци, които градат. И за да не те описвам аз, би ли разказал накратко за себе си? Нещо интересно, защото ти си изключително колоритен и наистина пъстър, като човек, като опит. Какво да ти кажа? Нормално момче, в смисъл тръгнал от малък град. От Шумен, нали така? Да, аз съм родом от Шумен. Учил съм там, учил съм в Лондон. Какво да кажа, аз не обичам много да говоря за себе си, нали, нещо сега да се изтъквам да говоря, по-скоро съм една идея по-скромен, по-срамежлив, но момче наистина, което е супер свръхамбициозно, бих казал, с огромни мечти, които работиме стъпка по стъпка да се сбъдват и си правя моите цели си, които, нали, за някой може пък да са глупави, за други не, но това, нали, мен не ме интересува, аз си гледам моите неща, следвам моя път и така. Добре, много ми е интересно пак, каква е мотивацията? Какъв е твой стимул да продължаваш да работиш на пълни обороти, след като ти вече си постигнал мечтания живот на много голяма част от българите и даже хора, които са изобщо не могат и да си поставят цели, които имаш ти, да живеят по твоя начин. Животът ти е толкова отстрани изглежда сякаш, че ти си постигнал изключително много. За какво ще се бориш? Какво те кара да... Аз съм толкова... Благодаря ти, дали, че така изглежда. Аз съм супер скромен. Живея в супер такъв скромен квартал. Нали, повечето, нали, сега сме си в София. Естествено. Нали, повечето живеят по манастирски ливади, напред-назад. Бояна, което е супер хубави квартали. Абсолютно. Аз се живея от 10 години, живея на едно и също място. В квартал, където са само къщи, почти краен квартал. Далеч съм от това да кажа, че съм постигнал всичко, не съм постигнал, в смисъл такъв, правя малки стъпки към това, което искам да се стремя да постигам. Някой път давам задна, нали, някой път две напред, две назад, да. Но мечтан живот, виж какво значи. Аз мога да ти опиша един мой ден как преминава. Ставам сутринта 6:30-7. Установил съм няколко кучета, където те вече повечето хора знаят. Ще те запозная после с моето. Оттатъка съм го скрил. Що не го дадеш тук? Защото звука пречи. За звука. Озвучител е много голям. Да, иначе аз много обичам живот. Каква порода изи? Американско були. Какво беше това, бе? Като питбул, обаче по-малко и напито, по-нисичко, много сладко женско. Не може да седи кротичко. Колегите се карат. Добре, що да се карат? Ще го докарам. В почивката ще го докарам. Какво ще ти кажа? Ще разказваш за... Да, ставам сутринта, пия кафе, разхождам си бездомните кучета. Те вече не са бездомни, защото аз съм си ги взел. После се разхождам моите кучета, бърза тренировка. Колко кучета имаш общо? 4. И тръгвам, бяха повече, но сега са 4. И тръгвам на работа. Даже не мога да кажа, че е работа, защото това е мечтаното нещо за мен, което да го правя, занимавам с автомобили, хора от време на време по участие, но цялата ми енергия аз се влагам в работата си, защото съм, пак казвам, нали, ние в предварителния разговор си говорихме, аз съм израснал и не го крия от бедно семейство, в смисъл такъв нормално. Да. Никога някой не съм се родил, нали, деца вика сребърна лъжица в устата и, нали, всичко да ми е наготово, за всяко едно нещо трябва съм да се боря, да работя. Майка ми, баща ми, примерно, са ме учили, че трябва да се трудя. Всичко, което съм постигал, дори като по-малък, е благодарение на тях. Те са ме карали да се трудя. Примерно, ако съм искал някоя игра, аз трябва да работя. Дали ще чистя липа, дали... Какво се сече? Грозди за вино. Ще те питам и за това. Да, и просто някак си...
може би Господ, как примерно на хората, които могат да пеят, им дава глас, нали? Да, нещо на мен ми е дало нещо, което е някаква искричка, която аз все още я държа в себе си, не е угаснала. Смятам, че всеки един човек, между другото, Господ дава. Съгласен съм. Въпросът е ти да откриеш вътрешно в себе си какво искаш да правиш. Аз съм се лутал като всеки един млад човек. Искал съм това, после път друго, трето, пето. Нали, исках да бъда актьор, постигнал съм го. Работя в тази насока, нали, въпреки че в момента не ме дават по телевизия, в кината ма има по филми, по такива неща. Нали, това е такава професия, която сега мога да снимаме, после мога 5 години нищо да не снимаме. После пак. Да, виж, примерно Джаро, другите, те станаха известни на по 50 години. Абсолютно, абсолютно. Това, нали, актьорската. Актьори, които даже снимали в 10 филма, никой не ги е чувал, сериали включително, изведнъж това е ролята, която определя живота им и винаги ги свързва това. Да, и някак си, баща ми викаше, не ме интересува дали ще учиш висше или не. За мен е много важно да имаш занаят. За мен също беше важно да имам занаят. Един вид той да ми е като жокер в живота, ако се проваля във всичко. Каквото и да стане, да има къде да се върнеш. Да, и примерно аз съм учил за смисъл такъв и работил като фризьор. Да, така че винаги, да го разкажеш. винаги дет се вика, в най-лошия случай ще се прибера в Шумен, в някой гараж или нещо такова. По 2 лева ще изкараме за един хляб и едни кремвирши. Нали, не е това целта, но е хубаво. Винаги, знаеш, аз постоянно се повтарям, ако се случи нещо, защото в живота всичко се случва. Така, реално, аз на 22 загубих баща си, много малко хора. Между другото, май за първи път го казвам при тебе. Виж, какво нещо е дума и предразположение. Да, загубих баща си внезапно. И тогава разбрах, че, в смисъл, едно е сигурно, че ще умрем. Нищо не е сигурно. Дори и в момента да си на върха, утре може да си долу. В смисъл такъв, никой не трябва да си повярва. Моят стимул към успеха, аз даже не толкова към успеха, аз искам да някакси имам някаква като мисия. Да, като пълноценен, да радвам хората, нали, и така растем и към автомобилите, точно и аз съм знал. А много интересно, в детската градина, мисля, че беше или първи клас, аз малко така нафърлям ги нещата. То няма как да си спомниш. Имаше лексикони, ако се сещаш. Как да не се сещаш? Си доста по-малко от мен, няма предполагам. Имаше и по наше време, даже до 6-ти класа момичета ни караха да попълваме някакви лексикони за цветове, какво харесваме, какво не харесваме. Беше доста интересно и после ни четяха и какви момчета сме. Както и да е. Да, и примерно повечето пишеха искат да е Батман, някой иска да е Робин, трети иска да е пожарникар, четвърти полицай, а пък аз исках хората да искат да са като мене. Виж какво нещо е да не си последовател, а да си лидер. Разликата от тези неща. И това, знаеш колко интересно, една госпожа от детската градина беше ме намерила във Фейсбук и ми го прати това. Вика, виж какво намерих. Това е... Трябва, ако намериш снимката или чата, да го имаме, за да го прикачим някъде. И то, виж, и много интересно, наистина така се случи, а много хора не се вярвали в мене. Примерно, аз съм се снимал по клипове в началото, първи стъпки като актьор по поп-фолк клипове, имам доста, нали, трето, пето и майка ми дори, и много приятели. Крис, откажи се, ти трябва да си намериш нещо сериозна работа, що не станеш дистрибутор в тая фирма, да разносваш, що не така. Викам, аз искам да направя нещо повече от това и съм се мъчил дали ще е с актьорство, дали ще е с работа в чужбина. Аз съм хубаво да работя много и в чужбина. Ще те питам, ще разкажеш. И така, главно това мотивацията ми е била да се развивам. Лека по лека. Да. Това е и си абстрактен, и си авантюрист, обичаш приключението, обичаш живота ти да не е в една рутина. И всеки ден ежедневието да бъде интересно и различно. Ще върна към детството и по-скоро като спомена родители и всичко останало за прехода, че много хора свързват големите момчета, големите мъже с татуировки, с мутрите. Би ли ми разказал твоето мнение за прехода, за времето на това, защото ти си бил по-малък, бил си млад също, но въпросът е, че ти поне си станал свидетел на част от този преход. Не знам аз точно дали съм станал свидетел, но аз съм бил много малък. Но татуировките в чужбина са от много години, може би от 30-40 години. Примерно да речем, аз за първи път излязах зад граница, може би на 8 или на 9 години, където много малко хора излизаха тогава в чужбина. И още тогава направи впечатление, бях видял полицай с татуировки. Нали, ние сме малко тук по-късното зеле, деца вика, идват нещата по-късно и татуировките ги свързват с лошите момчета. С такова това е начин на себе изразяване, на такива неща. Не мисля, че той има много хора, даже напротив, повечето хора, които са татуирани, мисля, че са по-така сърцати, по-добронамерени. Има няколко типа хора. Единият тип хора се правят татуировки, защото да има нещо. Нали, защото видяла жабата, че подкова коня. Примерно, аз бях първия в училище, който имаше татуировка. Моята татуировка беше... ето е тази тук, където е на рамото ми. Тя е тип скалата, защото аз много го харесвах. И е на 16 години. В смисъл бях 10-ти клас, представи се го, това ти говоря 2006-2007. Това ще да те питам, родителите ти как реагираха тогава? Въобще не съм ги питал.
В смисъл такъв, че Нямаш това ли не е после пример. отзвук? Само да кажа, че това не е пример, да не Няма. питате родителите си, но аз винаги съм бил много индивидуален. Мен баща ми ме е спуквал от бой и аз отивам да го правя също, което той ми казва да не го правя. Викаш, ти си решителен човек. Не, Имаш ли намерение, имаш ли цел? Просто... Няма какво. В смисъл и във връзките съм бил такава. Първо, ако харесам някой нещо, в смисъл, защото все пак съм зодия овен, няма сила на света. Имал съм една връзка. Ние много скачаме така, защото много неща искам да кажа. Да, оставям те просто сега да изразиш Да, какво искаш и после аз ще въведа посоката на разговора. Аз съм, примерно съм гонил, примерно дадено момиче по 2 години и половина. Стискам ти ръката, и накрая... приличаме си много в това отношение. Да. Ако реши, че искам нещо и определено. Да, няма сила на света. Не ми се е случвало да не ми се получи. Мога да мина 2 или 3 години, Абсолютно. но рано или късно се случва това, което съм искал. Да, и те видяха, че с мен много трудно могат да се оправят, но съм възпитан добре, ял съм много шамари през времето, през годините и така. Добре, вярно ли е според тебе, че хората с най-широки усмивки доста често с най-трудни и тежки съдби? И това, което искам да те питам, че ти изглеждаш изключително позитивен и весел човек, но всъщност какво ти е коствало това да си лицето, което седи тук пред нас днес? Ами, аз благодаря, пак казвам на Господ, постоянно казвам Господ, защото ти знаеш, Аз също съм много вярващ. Да, и вярвам, някакси аз съм се обърнал от много малък към Бога. И примерно аз съм дете на разведени родители. По никаква форма не съм усетил някаква липса. Мога да кажа, че съм имал трудно детство. Тежко не мога да кажа, защото ще е грехота, но съм имал трудно детство. Няма да навлизам в някакви такива подробности, но ще го кажа така. Случило ми се, когато децата ги фащат първи клас, нали, ходят с майка си и баща си на училище. Да. Нали, под ръчичка, аз да сутринта да стана, да се кача на табуретката, да си отключа вратата и сам да отида на училище. За такива моменти говориш. Да, и съм се чудил, що хора, аз сам съм го приемал за нормално, а пък някак си... Пораствайки си осъзнал вече, че... Да, обаче пък това някакси... Знаеш ли, друг случай ще ти кажа. Примерно в квартала момчета карат най-хубавите колелета тогава, BMX. Да. Нали, пък аз нямам дори... Нямам, просто нямам. Нямаш нали, колело, пък камо ли BMX, нали? Да, винаги съм мечтал и не знам до каква степен това е вярно, но по-тежките детства на повечето, които аз познавам успели мъже и хора, и жени, са така, а които са по-глезени, по-не успяват. Абсолютно. Не знам дали какъв е процента. Има връзка, но някакси, примерно, мен ме е направил по-силен, по-борбен. Имал съм много тежки такива. Майка ми е работила изключително много. Баща ми е работил, примерно, на детска градина на 8 март, където имам спомен такъв. Даже имаме снимка. Между другото, мога да, ако ме подсетиш, да ти я дам за подкаста. 12 часа няма да забравя никога. Трябваше майка ми и баща ми да дойдат или един от двамата родители да може да направим снимка, защото ние сме да са облечени с едни риски с вратовръщици и така, нали, с цветя за снимка. И всички деца бяха се снимали с майките и с там и бащите, който дошъл. Пък аз на снимката бях самичък. В смисъл такъв, защото никой не може да дойде, но аз не съм се изсърдил. Тук ще пуснем някоя песен или музиката от Листопад, ако сещаш каква беше едно време и ти с снимката ще я извадим. Добре. Трябва да го направим. Да. Защото ти го споделяш това като моменти, които са ти изградили, които са ти помогнали да си човека, който си днес, обаче замисли се, ако се замислиш, нали, реално, за повечето хора, които са твърде емоционални, особено за мъжете последно време, което за мен е неправилно, защото един мъж трябва да бъде борбен, да бъде самостоятелен, той да се грижи, А в един момент, когато мъжът стане емоционален и каже, аз не мога, аз ще се предам и така нататък, и се обърква в ролите на мъжа и жената. И това, което искам да кажа, че ти с такава усмивка разказваш, той с такова спокойствие, че това ти се случва, едва ли не си благодарен. Защото ако не е било това, със сигурност може би няма да си човека, който си сега днес. Абсолютно, аз постоянно благодаря на майка ми, в смисъл в молитвите си на баща ми да ме закриля такова и винаги съм изпитвал само любов, уважение към родителите ми, въпреки че такова, защото те са правили всичко само и само... Възможно да си ти добре. Да, защото това са години, примерно 93-та, 94-та, 95-та, инфлация, прехода, да, нямаше магазините хляб и такива неща. Нали, говоря, че те са мъчили хората и някакси много така, никога не съм обвинявал родителите ми за нещо. Не е трябвало. Някакси живота, такива са били годините, че някакси по-самостоятелен всичко. Сестра ми много ме е гледала, нали, и тя пък имаме 8 години разлика, тя е ходила по дискотеки, аз съм бил самичък, да речем, вкъщи. Много често ми се такова, Коледа съм имал самичък, съм изкарвал. Това именно ще да те питам да ми разкажеш за някои от най-разтърсващите моменти в живота, в които примерно си взел кардиналното решение да промениш или да преобразиш живота си изцяло. Беше споменавал, мисля, че при Ивка, ако не се лъжа, или беше при тия момчета, които бяха и потерлици, че си решил да промениш живота си в един момент, в който след 15 часов работен ден като фризьор, си тръгнал с 40 лева
и това си кажеш, че няма как да продължава. Ами този живота ми тук в София беше много такъв, че баща ми беше началник на енергото в Шумен, Да. на подстанция. Майка ми си имаше бизнес, що годе добър, нали, в Лондон. Сестра ми пък имаше магазини и аз съм, нали, един вид малко, винаги съм бил като черната овца. Нито съм бил някакъв вау ученик, нещо Нито такова. пък... Да, и викам, аз заминавам. И ти, ако заминиш, няма смисъл, тръгваш си каквото искаш прави. Да. Ние не одобряваме това, примерно тогава. Така. И аз дойдох тук, буквално живеех в нещо като хостел в Княжево, то още го има. На последния етаж с момчета и още 20 човека с обща туалетна, обща баня и така. Но аз бях твърдо решен да дойда в София, да пробвам да се развивам, почнах да работя и знаеш което е смешно сега. Минало е време, предполагам, те няма да се сърдят, ама трябваше да избера, примерно, дали да сляза от Княжево до Руски паметник, тогава работиха при Слиз Капанов на Скобелев, да сляза и да си платя билета или да пробвам гратис и навръщане да си го платя. Разбираш ли? За какви моменти? Да, и трябваше да избирам или да обядвам, не закусвах, ако някой ме почерпи там от колеги, или трябваше да обядвам или да вечерям. В смисъл не може и двете. А пък за тренировки е абсурд. И се помолих тогава в обедната почивка, когато имахме по 1-2 часа обедна почивка, имаше една зала и много им се молих. Викам, моля ви се, искам да тренирам те когато мога и каквото събирам от типсове, от бакшиши. Защото аз тогава миех коси, аз не съм бил фризьор. Аз можех, но Капанов тогава беше в силата си и никога нямаше да ми даде така да работя. После вече с течение на времето лека по лека ми даваше малко. Но парите буквално не ми стигаха за нищо. Аз съм имал случки, където примерно просто не са ми давали и наистина съм се прибирал гладен и такова. Знам, че ако звъна на майка ми или на баща ми, никога няма да ме оставят. Това означава ти да кажеш, аз не се справих. Няма. Предавам се. Никога в живота да се обърнеш по този начин. Никога в живота ми. Аз съм имал много големи загуби, като, пак казвам, загубата на баща ми. Между другото, тук съм се го татуирал още като почина. Много такива тежки моменти в живота ми. Никога нищо до момента, благодаря на Господ, че не ме е пречупило и някакси се знаех. И в един момент просто наистина на една нова година няма да забравя. Имах приятелка тогава, коверта беше, мисля, че 100 лева и аз знаех, че ги изкарам на нова година, защото работех на 3 места, не на 2, даже на 3. И аз съм работил даже на 4 почти. И после като свърших работа, реално бях експлоатиран. И не ти платих? Не ми платиха. В смисъл такъв, че да, понеделник ще ги оправим, а ти нали знаеш, че то сега нова година се падаше нещо сряда или четвъртък, нещо не помня въобще. Накрая, някакви такива от бакшиши бях събрал от 3 работи 40 лева. И аз казах, не. В смисъл, до тук трябва. Съм и срещнах тогава жена в живота. Между другото, много от възходите ми са благодарени на жени и на такива работи. Че много си приличаме. И в същото време и паденията, нали? Да. Като те оставят, се затваряш, потапяш се в едни води. Това исках да кажа, обаче ти говориш и толкова интересно и увлекателно, че даже аз не мога да те прекъсна, пък и не искам. Обаче има все още изключително голям брой хора, които виждат само публичните или така наречените големите победи. Тоест автокъщата, виждат снимките, виждат часовниците, виждат марковите дрехи. Обаче те не си дават сметка и то затова всъщност изпомагат социалните мрежи като цяло за този така наречен статут. Обаче те не си дават сметка, че този ексклузивен живот, който водиш, който ти си го изстрадал и си платил цената за него. Да, но и не го и водя. В смисъл такъв, аз ти казвам, наистина, те даже сега предпоследното видео в моя канал с Георги Шишков и после като спряхме камерата, защото си говорим така, нали, и той вика, ти вика, може да си позволиш много работи, пък не си ги позволяваш. Викам, човек, аз съм супер щастлив. Аз съм сключил сделка с Господ. В смисъл такъв, че заклевам се, може би няма да мръдна от това, което казвам от думите си. Аз знаеш какво се радвам? Аз се радвам, примерно, като имам работа. Радвам се, че хладилника ми е пълен. В смисъл имам какво да ям. Радвам се, че примерно като се харесам, защото много обичам дрехи. Нали, конкретна марка. Аз също ми харесва как се обличаш. Да, имам конкретна марка и когато излезе нещо и мога да се го позволя да се го взема, толкова това ми стига. Това прави щастлив. Човек, аз давам, ето виж, giveaway, който го направих за нова година, никой не го е правил. Аз буквално извадих от джоба, от моята печалба и аз исках да го направя. Един вид, то малко може да звучи смешно и такова, като жертвоприношение, как правят, нали, сеща едно време, как са правили гръцки богове. Господ е казал, че който дава, никога не остава с празни ръце. Да, и аз винаги съм вярвал, че това го правя
заради Господ. В смисъл такъв наистина го правя. Той ти е помогнал, за да имаш живота, който Да, и то ти водиш. дава, знаеш колко сила, енергия, да, това да помагаш на някой. Сега, нали, те много хора бъркат добрината и това с простотията и такова. Много хора се възползват от нас, нали, мишкуват си, аз където мога да стискам зъби, където не стискам зъби. Нали, но като цяло винаги съм искал да помагам и живея в супер, даже скоро ще имам такова вил, супер скромен апартамент. Нали, смисъл такъв както си твой хубав, нали, нормален, нито живея охолен живот, нито в смисъл мен няма как да ме видиш. Или, примерно, много рядко се случва да ме видиш на плажа, примерно на... Да казвам ли имена на някой? Казвай спокойно, свободно. Каво ли, как се казва, да гърмя шампанските. Да, и да фърлям така с много пари. Мен не мога да ме видиш това. Мен мога да ме видиш събота или неделя, да ме видиш на приюта, мога да ме видиш в гората, мога да ме видиш на манастира, мога да ме видиш да чистя, да прекопавам градинката пред блока. Това е, което мога да ме видиш. Социалните мрежи, нали, са направени хората да, ако имат бизнес или нещо такова, да може да ги използваш правилно. Да, естествено, че качвам хубави снимки, кефе са на Бентлито, кефе са на Мерцедеса, нали, но това са моите деца, които аз ги продавам. В смисъл такъв, те са ми Те като... не са за теб, да. То не е мое. В смисъл, реално погледнато, да, аз съм инвестирал, автокъщата си е моя. Но реално аз го гледам като продукт, който аз трябва да го издам персонал. Той ми е персонал. Да, естествено, това като ти си момче, аз съм момче, нормално ние мъжете са кефим на коли. Естествено, че се кача стори и тако, но със сигурност не водя охолен живот, повярвай ми. Даже много често мога видиш с кутиите, постоянно нямам кефтета, кебабчета. Тренирайки е така, не знам как. Да, но не водя охолен живот. Добре, споделял си живял извън на България, защо реши да се върнеш? Какво те влече към страната? Питам те, защото аз обичам България, обичам страната, обичам хората, колкото и да е трудно по някой път, защото има изключително завист, изключително злоба, която никога не съм виждал причина за да има, но пък има и много стойностни хора и много добри. Заради това те питам тебе просто какво те върна, защото и в чужбина много хора живеят и им харесва. Сега кое отговоря. Как стана? Че си живял, защо си живял и защо реши да се върнеш? Аз първо бях тук в София, ти говорих и се влюбих в едно момиче, доста по-голямо от мене тогава. Фани си кака да те отръка, нали? Те така стана. Да ти кажа и на здраве, понеже с тебе ще пресъхнем. Да, между другото, аз не пия алкохол много рядко и сега заради тебе ще така, нали, да се направим на здраве, но ще запалим поричка след малко. Сега ги вадим. Това хубаво е. Няма да е лошо. Само да ти кажа, че никога не съм се напил при живота ми. Може би за втори или трети път при живота си пробвам уиски. Ти искаш да кажеш, че аз съм специален. Да, наистина заклевам се, че те хората, които ме познават, знаят, че говоря истина. Обичам розов джин да пия малко. Да. Те, че само ти кажа за това момиче. За момичето, да. Нали, тя помисли, че съм обратен в началото, защото аз с един мой колега, тът беше на Витушка на заведение кафето или как се каже, стария Джим Бим, както и да е. Малко къде я знам. Разбираш, аз съм от 2 месеца в София, аз не съм мисъл при живота ми, почти не съм идвал такова. И той казва, ще черпя Крис една пица, той нали съответно обратно момчето, пока той ми е колега. Щом ще ме черпи пица, аз съм съгласен. Що не? Ти в смисъл идваш от труден живот, поборил си се. Не, аз съм ял и друг път пица, ама става просто, че сега тук съм... Да намажеш, нали? Естествено. Що да не намажеш? Аз не съм, или трябва вечеря, или да обядвам. Викам супер и там като я видях това момиче, много ми хареса. Такой тя после ме намери в Фейсбука, не знам къде ми пише. Тоест тя те е намерила и тя ти е писал първо. Да, ама аз цяла вечер се слагам и тя ми пише жалко, че си гей. Викам, какъв гей, бе? Викам, как съм гей си, вика ти стои гей заведение. Пък ми направи впечатление, че хората са малко такива различни. Да. Обаче аз в Шумен къде съм виждал, нали, там по-прикрито, нали. Да. Комунизма е още там. И аз, не бе човек, ела да провериш на друго, ма ще дойде, викам, ела. И как те де? И така се влюбихме трето-пето и тя замина на Миконос. Да. Където тогава Миконос не е като сега. Сега Миконос всеки го знае, много българи ходят. Тогава имаше, може би, на целия остров имало 5 или 10 българна. 2008-2009, нещо такова. Или 2010. Преди 15 на години някакъв. 2010, да. Тъй като го каза, ми звучи много. Нали, много далече, то сякаш е вчера. Да. И аз нямах пари. И тя ми каза, ще ти пратя пари, ще дойдеш. И аз взех един приятел от тук, мой. И хоп, тя ни прати пари. Отидахме и така тръгна на цялото нещо. Там също ми беше много трудно. Почнах да работя фризьор. В един салон тя беше ми намери работа. Там нещо и за масажно студио имаше. Да, сега ще кажа. И то реално какво се случи? Случи се така, че работих 2 дена, оплясках го гръка, защото ме изнерви много и бях уволнен. Той му уволнен, аз съм се напуснал сам.
И сега всичките работят, ние сме взели една голяма къща, 10 човека сме българи, има готина с басейн за такова. Първият ден се пече, втория такова, ми е неудобно, тя приятелката ми работи, аз не Тя работя. плаща всичко, едва ли не? Да, аз се чудя какво ще правя, трето, пето и обаче пак отивам на тренировка. И там то малко смешно, имаше един Марко, той Марко Барас, може би още е жив човека. И ми вика, мой малък Рамбо, Българиен Рамбо, трето, пето, а пък аз като беше задължително, преди като караш фризьорски курсове, имаше курсове за масажи и за такива работи. И реално аз и още двама приятели оставям без работа. И му викам на този, си мисля един ден, и отворих си компютъра, имах много хубави снимки, бях си направил и викам, слушай сега, викам, веднага измислих бизнес, аз много ме бил по тези неща. И викам, аз имам лицензи международни, всичко, викам, сега вземем едно студио, казвам на моята приятелка, тя събра няколко 100 евро, взехме под наем студио, направихме так и то пък взе, че тръгна човек. То като имаш амбиции, като вярваш в нещо. Да, аз съм много креативен, винаги съм намирал някакви решения. Така и така тръгна, и вече с годините се издигах и там. После пък се прибирах при майка ми, живеех в Лондон. А колко време изкара там на Миконос? То е сезонна работа. Лятно? Да. И после лято, примерно се прибира в София за няколко месеца, после пък се прибира в Англия. Аз в Англия съм се учил, живял, там съм се работил, всичко съм работил, като почнеш в бар. В чужбина, освен в Англия и Миконос? То няма къде. Има много хора, затова те питам, после живях и в Атина, защото имах приятелка дълго време гъркиня. И така, общо взето колоритен. Жените тласкат към някакви приключения, към нещата в живота. Защото имам един приятел, който е от България, с който се познавам и ми е много близък, Мариана, поздрави, който пък, ако са още заедно с неговата приятелка, е българка, пък живее в Лондон и когато има възможност през седмица, всяка седмица, вместо да си почива тук, нашия е в Лондон, което е страхотно. Смисъл. Любовта е нещо, което абсолютно преобръща всичко във всеки един мъж. Добре, да те изместя малко от темата и да те върна към актьорските години, да ми разкажеш за някоя фрапантна случка, която се е случила там и по време на снимката на нашия сериал. Какво фрапантно бе, човек, те са хиляди. Ние трябва да направим поне 4-5 епизода. Имаме време, имаме желание. И то са много там. Съм направил. Те са страшни прости съм правил. Аз съм човек, който се чувства за хумор, обичам много да се шегувам, да правя пранкове, всякакви неща съм правил. Направо не знам откъде да започна да ти говоря. Откъдето ти е интересно, просто ако сетиш за някой, защото познавам голяма част от актьорите и всичките са ми споделяли за някакви моменти и случки, в които просто... За мен казва ли се нещо? За тебе не. Това не са. Ама като се замисля, аз не съм ми питал, така че след каста ще питам за нещо интересно. Ако има, и после ще ти кажа, ако нещо съм научил. Само ще ти кажа, че при мен имахме много голям проблем, защото никой не искаше да снима с нас. Защо? Защото... Самата продукция е различна. Или? Не, тези, които са епизодиците, така? Никой не искаше, защото аз много се базиках. В смисъл, като ти говоря много, сега ще ти кажа един случай. Слушай, сега снимаме в Jim Beam и едно момиче, тя беше някаква хамбалиска или... Мисля, че беше хамбалиска. Но не така много сериозна жена, разбираш, тя лапата и 2 пъти колкото моята ръка. И били я изнасилили. Какво? Я пак. Ето виж как реагира. И аз така реагирах, че я изнасилили. Сигурно е била нежна и просто е било трудно. Човек, тя беше 1,84, 5-6. Значи, сигурно много едра жена, сериозна момиче. Такой и колко като го каза той, или сколко си преди да почнем да снимем. И той се смята както ти и аз. Да. Обаче аз сетих, че тя потегля лошо. И колко вече са зареден на сцената. И аз му викам на тая, ти знаеш, че викам колко ти се подиграва, викам, че си изнасилена и той не вярва, защото викам, че си динозавър. Каза, че си динозавър и динозаврите не могат да бъдат изнасилвани. Съответно гледаш как момичето почервенява и в един момент викай, сега ще виж какво ще го направи, аз не можеш. Ти си бил провокатор на всичко отгоре. Да! И тая само отива момичето. Люсни шамар! Ама ти казвам такъв шамар. Ние сме 50 или 60 човека екип. Направо, брат. То кънтеше навсякъде. Тишина е то с целият така. И сега видим, всички, той е муцане, какво да прави? Изобщо не знае какво става. Мани. Да са много, целият стана тук, гримираха го, той от фондовете на Зира се изпотява. Много такива случки. Една друга снимаме в едно село, някъде, сега не помня къде беше. И уж се караме там с колко и по едно време един излиза. И като излиза,
Докато снимаме, ние сега да не спираме кадъра, защото става много готина сцената, защото ние вече се усещаме и само един ми изкара едно мачете и тръгна да наколи. Защото с какво сме снимали пред къщата му. Ама това не е изценирано, това се случва. Не бе, човек, как не е изценирано, говорят и реални случки. Един път бяха ме арестували, защото там се дърпах с Стефания до една кола, тя с моята имах тогава Порше. Къде ни се дърпаме нещо и снимаме, обаче камерата снима малко по-настрани, те виждат звукари и всичко, трето, пето и дойдоха ме арестуваха, защото мисля, че я бия. Докато се обясним, че сериал кажи, че тия случки не са интересни и че не остават спомен. Ти са, знаеш колко... Или примерно, да речем, снимаме на масата, нали, как, не се сещаш как закусвахме там, ако си гледал сериал. Да. И примерно аз отдолу постоянно гаделичкам ги, такова, трето, пето, тия са кикотят. Имаше едно момиче епизодичка, тя беше супер преценена, не знам как бяха я избрали. И аз казвам, сега е много задължително, викам, като почне като дойде камерата, да гледаш право в камерата. Виж? Викам, независимо кой какво ти казва, викам, независимо кой какво ти казва, ти трябва да гледаш в камерата. Защото викам, че той е режисьора с малко и ще ти каже, че ти не трябва да гледаш в камерата. Ако ти го послушаш, това означава, че не си добра актриса, няма да те вземат в София ден и нощ. Ти трябва. И само, нали, се сещаш, идва камерата и почва да такова, да снимай тя. Добре. И той стоп. Чувствал поне и неудобно. Втори дубъл. Тя продължава. Няма, в камерата не се гледа. Нали снимаме? Да. Добре, няма проблем. Айде, клапа, удряме ли клапа, бам. И той, нали ти казвам, добре, няма да гледам тя. И аз само там, дръжи, викам, ще те вземат, викам, добре сте. И тя, трети дубъл, тя. И те не можем повече да снимаме. Нали, аз сега казвам, може да не е толкова смешно, ама как да не е те смешно, 20 пъти я караха. И аз викам, мина, давай, нарочно да не ми се карат постоянно. Майтапи, което аз не се гордея с това, обаче обичам. Примерно една и викам, тя трябваше да се снима по тениска, ушким, че е спала с мене. Да. И да дойде на масата, че е по тениска, не знаеш такова сутрешно. Точно. И аз към човек, искаш ли към да гръмнеш? И тя вика, да. Викам, служи си, викам, такива на зърната. Да се скриеш зърната е направо, викам си, ела, викам, как се трябва. Викам, виж как ще гръмна, той по телевизията, викам, ще говори за тебе, трето, пето. И тя отиде, съблече се и само почва да следят, само аз знам какво се случва, никой друг не знае. И тая излиза, а пък той пък режисьора беше един много готин и взе, че я остави. И тая се появи по такова, да. После в апаратната, като го монтираха, кой това, само такива прости. Една от най-големите ми идиотични, на Витоша снимахме на една вила и на една викам, бързо, викам, кенгуру идва, викам, кенгурото, викам, бързо, ела да се ища, скочи от и се приби. От кое скочи? От терасата, той на вилата ма скочи от терасата и пада така. И тя, къде е кенгурото, къде е, снимай да така. И те викат, как мога му се връзат и как кенгуру на Витоша? Ти имаш ли време да мислиш в този момент? Ако ти кажа, че мечка има или динозавър, няма да мислиш, трябва да го изиграеш. Ти бързо, ние... Аз казвам, че има кенгуру да ти да го снима за Инстаграм. И тя скача от терасата. Да не го изтърве кенгурото. Аз като се замисля, и ние имаме такива случки, всичко е много хомогенно, седим, говорим си и в момента, в който стартира камерата, има една неловка тишина, да кажем от 4-5 секунди и в следващия момент избива един смях от нищото. Поглеждаш го човека или пък някой ти задава въпрос, ти се опитваш да прикриеш отговора, отговаряш завуалирано, измъкваш се, в следващия момент те поглежда човека зад камера, защото те познава и ти е приятел и ти прави само така, какво правиш? Да, има. Не мога да го скриеш, разбираш. И абсолютно. Ако ще да си 20 годишен опитен актьор, просто няма как. Това нещо и прелива, това е просто... Просто според мен живота е по-хубав с хумори. На мен са им правили много майтапи, никога не съм се сърдил, не съм такова, защото аз го правя също. Да, точно. Аз го правя също и не мога да се разсърдя. Кой имаш пак някакво много интересно? Аз ако тръгна да се сещам, те са безбройни много човек. Аз знаеш ли, ако трябва да съм честен пак с тебе, днеска исках да е някакъв такъв сериозен подкаст, да бъде различен, защото винаги като седнеш там говорите на някакви такива всеобхватни теми, исках да те представя в друга светлина, да задам по-сериозни въпроси. Обаче този разговор върви толкова така и непринудено, спонтанно, че направо не ми се иска да те прекъсвам, защото историите, които разкажеш, ти първо, че не си ги разказва и са изключително забавно. Повечето, наистина, в смисъл, 90% от историите не съм ги разправил, защото аз много ме е срам да какво ще си помислят някакъв път към хората. Обаче виж как те предразполих и уиски не си пил, и пури не пушиш. Значи аз ще те разволя да знаеш. Да, наистина аз съм... Няма да се виждаме често, защото ще те разволя да знаеш. Да. Добре, това, което ще питаме всъщност, може би
голяма част от успелите хора са гледали някой. Има ли си свой идол? Ти имал ли си всъщност човек, от който взимаш пример, някой, който, примерно аз лично, като с това, което правя, снимам и така нататък, се опитвам да поддържавам на един от най-големите шоумени на нас, именно на Слави Трифонов. Харесва ми, говорим за ранните години, в началото, когато предаванията, които правеше, гостите, които канеше, това беше невиждано за България, гледал съм ги, анализирал съм и така нататък. Кой е твой идол, за да тръгнеш по стъпките, да кажем, на бизнесмени, на човек? Изобщо имаш някой човек? Да, разбира се. Значи, пример е много важно нещо. Абсолютно. Пак, виж, ще се върна към жените. И моят живот минава през тях, да ти кажа. Да, първата ми приятелка, сериозна приятелка, тя е от Шумен. Да. Баща й. В смисъл, той е много сериозен земеделец, много голям бизнес, много готин човек, честен, такова и прие връзката, защото ние бяхме малки, разбираш. А той някакъв си го представи. Аз някъде при автоноче бях го разправил. Той е много висок, як, гола глава, нали, трето, пето. И аз исках да съм като него. Много голям респект. Супер на много неща. Взимаха с тях по почивки, можеха да се позволяват доста по-сериозни почивки. Да. Взимали съм, попивал съм от тях. Той ми е казвал много как да се държа, защото ние бяхме 3 години, 4 заедно. Много ми е помагал, ме Това е бил един от първите ти идоли. Да, в смисъл, наистина той до един днешен ми е идол. След това в живота ми съм срещал много хора. Един от другите ми идоли, където вече като осъзнат подражавам на него, е моя кумец Мишо. Той, ако нагледам, пращам поздрави. Един от най-добрите хора, които познавам. Наистина мога да кажа смел, че ми е идол. И както казват, всеки батко си има своя батко, той е моя батко. Окей, това, което ще ти пусна сега, Крис, е един момент от... Просто искам да видиш и да кажеш... Даже не съм го питал какво ще ми пуска и наистина не знам. Славата ли да говори? За слава. Това е един наистина ненормален момент, в който повечето хора се стремат към него с огромна страст. Искат да бъдат известни. Смятат, че ще ги направи различни в собствените им очи, в очите на тия, които ги заобикалят, и ще ги направи по-ценни, по-важни, по-оценени във всяка една ситуация. Това, което исках да ти кажа, че едни от най-разпознаваемите хора в България до ден днешен остават Слави Трифонов, Лили Иванова, Софи Маринова, Азис. Това са хора, които са постигнали много, някои от тях чрез шоу, забава, чрез различност. Други са го постигнали по определен начин. И това, което исках да те питам, е за славата. Кой беше момента, в който станеш по-разпознаваем, хората почват да те виждат и да искат снимки? Това е един момент, в който много хора почват да загубват себе си, почват да се стремят към власт, към пари, към влияние. Душата на дявола. Разкажи ми точно това, че ти не си се продал. Никога. Кажи ми, в момента, в който това за първи път се появи в живота ти, славата, популярността и така нататък, как ти се отрази? Имаш ли някаква промяна? Даже и в близките, в приятелите, в семейството ти? Никаква. Виж сега, може би, сега малко ще прозвуча нескромно, нали? Но все пак казвам това, което мисля. Сега аз имам гледал, знам, че съм красив. Или симпатичен. Някой ще кажат, не е красив, симпатичен, други. Нали? Зависи от жената. Да. 99% нямам отказ. Но това е друга тема. Винаги съм изглеждал добре, винаги съм се държал добре с хората, възпитано и никога, винаги съм бил където отива, винаги съм стал център на внимание. Преди да бъда известен. Такова и някакси не ми е бил... Аз никога не съм искал да бъда чак такъв. Аз съм искал да бъда известен, примерно както станало с София ден и нощ. С неща, които аз съм направил. Не е примерно, защото съм бил гадже на някой, да съм станал, или съм лапнал някой патладжан, или примерно съм треснал някоя и такова. Това е на чуж гръб. Ти искаш да си известен заради това, което си постигнал и заради това, което си. Но никога аз до ден днешен приятелите ми, с които съм мърител, приятелите ми, с които съм преживял най-така моменти, до ден днешен ние се чуваме. Седмицата 2-3 пъти. Виждаме се по-рядко, но се чуваме. Да, с моите съученици от 3-4 клас имам много, където примерно се чуваме, виждаме се с тях, когато можем. Никога не съм, да кажа славата ми, никога, ама като ти кажа никога, може би мен за това има харесват хората, разбираш? Нали, сега много хора не може да има харесват, то е нормално. Това е цената да си известен. То не само и да си известен, когато си човек, това е риска да бъдеш себе си. Ако искаш да се харесаш на всеки, трябва да лъжеш, трябва да... Не ме интересува, да. Винаги, виж, ама ти дори да искаш да се харесаш, ще дам пример папата, ще дам пример Майкъл Джексън, нали, Далай Лама дори. Хора, които цял свят ги знае, и пак имат последователи, пак имат хора, които не ги харесват. Ти не можеш да се харесаш на всички, но никога не съм се стремял да се харесам на всички, напротив. Аз съм това, което съм, ако ме хареса, или прямо дори на жените, никога не съм показвал нещо, което не съм.
Аз винаги показвам това, което съм. Ти или ще го харесаш, или няма го харесаш. Това е точка. Не мога аз трябва да се принизя, да ти направя нещо, да ти се харесам. Няма как да стане това. И друго, където, че аз, като се направих фен страница пред много години, вече е около 300, 200 и колко хиляди във Фейсбук. Да. И прочие. И сега в YouTube, ако влезеш, в Instagram, ако влезеш, в TikTok, ако влезеш, аз навсякъде държа връзка с моите фенове или последователи. Тоест, не си се отделил от тях? Никога, аз отговарям на всички. В смисъл такъв, дори сега по месенджер, като ми пишат, не отговарям, ако трябва да съм честен, защото много работа имам и не мога, то като му го отговориш едно, той почва да ти задава още 10 въпроси. Да. Коментари, такива неща, винаги. На никой не съм отказал да се снима с мене. Всичко някакси и, нали така, като се отида в Шумен, човек, ти мога да ме видиш, като се разхождам кучата, целият кален. В Анцо, който е целия в Косми, даже в видеята ми в YouTube има и тези хората викат, колко кучета или котки или какво гледаш, целия да се ходиш в Косми. Аз не бягам това, което съм и не ме е страх от това, което съм и не ме е срам това, което съм бил и това, което искам да стана и които правя крачки. Но няма как. В смисъл това... Повярвай ми, че не е случайно да си на позицията, която си, да имаш възможностите, които имаш и това, защото ти преди всичко си останал човек. В днешно време е много трудно да запазиш това да бъдеш човечен, добър, да се разбираш с хората и да не си, как да кажа, в момента в който имаш нещо повече от другите. Говорим чисто финансова възможност и да живееш различен живот от средностатистическия. Хората се променят и забравят откъде са тръгнали, без да намесвам сега политиката, но политическата класа е един основен пример за това нещо. Хора, които са тръгнали от народа, някой ги е подкрепил, дал им е възможност, дал им е трибуна, отиват на някакво място, имат някаква власт, която им е дадена от нас и те забравят за това нещо. Да, но това, виж, тук са много такива, както е наистина много широка. Твърде много, да, много широка тема, нали, където на разговор. Подробности, просто давам примери с това, какви са хората. Такива са, виж, парите са... наскоро бях гледал някъде, където много ми... някакъв... такива мотиватори, не точно мотиватор, може би беше някакъв индиец, както и да е. Когато парите са ти в джоба ти, е окей. Но, нали, в смисъл е нормално. Но когато парите са ти в главата, става извращение. Разбираш какво имам преди? Абсолютно. Когато са ти в джоба ти... цел е проблем. Когато са средство, за да постигнеш нещо, било то да помагаш, да водиш определен живот, да си купиш кола, дори който искаш е окей. Но когато вече почнеш всичко да го правиш в името на парите, ти ставаш роб на дявола, роб на парите, да. Което... предполагам книгата на... Мисля, че се казваше и да прецакаш дявола. Не, в интерес на тази книга не съм я чел, имал съм желание. За това нещо. Да, но тук аз говоря от мой житейски опит, че хубаво е човек да има пари, хубаво е да се огажда, но не трябва това да. Аз сега ще виждам в TikTok навсякъде хора, които, нали, искат. Той му вижда сега, примерно, че кара МС класа. Примерно, нали? Да. Не се пита този човек колко чини е измил, колко строежа е бил общ работник, колко е събирал буркана, нали, на колко хора се е молил да му помогнат. Нали, такова, просто ти виждаш един крайен резултат, където така. Нали, примерно аз, моите съученици, имам много съученици, които до ден днешен те си живеят в Шумен, което няма нищо лошо, трябва да се живее някъде и да се работи, но които буквално някои не са постигнали нищо и то не са постигнали, защото примерно аз, когато сме били на едни години, в начален старт сме имали един същ, аз примерно отидах и почнах да работя сервитьор, те идваха при мен да ми се подиграват, че работя сервитьор. Разбираш, пък аз исках да работя сервитьор, не защото ми харесва и професията или нещо такова, а просто за да мога да се издържам. И ми даваха 10 лева на ден, за които мен ми стигаха да се покривам залата, стигаха ми да се купя прямо за ядене, колкото мога. И такова аз бях удовлетворен и слагах 5 лева на полото. Говори за какво, в смисъл, това, което казваш, за да ти дам личен пример с тази случка, когато снимахме преди много години едно предаване с Филип от Бричка, който водеше, съответно успях да го убедя човека, говорих с него и така нататък, за да дойде, за да снимаме в предаването, което цялото нещо ще е ревеню за училището. Аз ще натрупам опит от разговора си с него, ще натрупам контакти и така нататък. Всички печелят. В момента, в който влязохме в студиото, за да снимаме, си спомням, че едно от момчетата беше пред самото студио и после ми казаха приятели познати какво е коментирал, кой е той, че бричката да дойде при него. Ами виж, това е възпитание, менталитет. За това, за което говорим, за S-класата, за нещата. Тоест, той не гледа общия план, че това
е в помощ на всички, че аз не го правя само за себе Ма си. не бе, то трябва да има предай нататък ти, ако Абсолютно. нещо правиш, което само да е за тебе, да го криеш и да такова, Господ няма да ти дава много. Трябва да се като всяко едно нещо. Дори не трябва да се сърдим, примерно, че някой примерно те е обидил. Не трябва да се сърдиш, че примерно някой няма твоя Това е начин на неговото мислене. ниво на Да, възприятие. духовно, днешно време пак казвам, много малко хора се обръщат към духовността. Точно за Много това малко трябва да хора говорим, се между обръщат към Господ, към това, нали, окей, пари, слава, всичко е толкова преходно. точно. Това е думата. то днеска си така, утре може да въобще, нали, много е важно да се здрави, примерно семейството ти, роднините ти, приятелите, това е богатство. Да имаш любов, да си влюбен, това е богатство. Исках да ти задам по-обширен въпрос, да ми кажеш за връзката си с Бог, обаче ти наистина си толкова навътре в тези неща и говориш за това нещо цялото. На колко смисъл каза, че от много рано си повярвал, изобщо си се отдал на вярата в Бог. Има ли ключов момент, който в живота ти е казал, трябва да вярвам, за да мога да помагам, да мога да имам? Защото аз допреди няколко години, включително аз съм млад, но преди няколко години правих опити с подкаста, правих опити с други проекти, опитвах се да постигна нещо и винаги стигах до задълна улица, без да има определена причина за това нещо. В момента, в който си казах, Господи, дай ми, за да мога да помогна, да дам, всичко се случи. Да. Просто дойде от само себе си. Знаеш ли, има една приказка пак, ще я кажа, аз много обичам с фрази да се изразявам. Бъди търпелив, това, което ти е приготвил Господ, никога няма да го забрави, дори да го забави, той го забавя с причина. Да, че не си готов. Да. Примерно пък ще кажа една друга поговорка. Всяко едно нещо, което идва много бързо, свършва много бързо. Значи аз, повярвам и аз, като съм бил на 22-3 години, или примерно такова съм искал всичко това, което примерно някой друг го е имал. Обаче Господ не ми го е давал. И той не ми го е давал с причина, аз съм бил и сърдит и такова. Но то си идва си точния момент. Кога се обърна към него? Аз много малък, никаква, нямам причина. Знаеш ли, че примерно имаше деца, той още ги има, дето имат емагинерни приятели. Което е? За повечето, които не знаят какво е да имаш емагинерен приятел, е въображаем приятел. В смисъл такъв, който... Не съществува. Да, но той ти въображаем. Той е от детството. Всички може би сме имали, поне в моето детство, сме имали на 5-6 години. Моя емагинерен приятел е бил Господ. В смисъл такъв, го казвам сериозно. Сега не искам да излезе, че съм някакъв светец, защото със сигурност съм наранил много хора, със сигурност съм разочаровал много хора, но никой не е безгрешен. Даже, пак казвам, поговорка има, който е безгрешен, първи да фърли камъка. Всеки е наранил, всеки е излъгал, и аз съм лъгал, правил, мазал, но някак си с годините, ето сега първо Господ ми дава и аз въпреки всичко, нали, едно е, нали, човек може да го видиш, когато няма. И когато има, тогава виждаш разликата. Човек. Аз се благодаря, че аз не мога, ако аз сега тръгна да се надувам и да се правя на някакъв интересен на такова. Господ само ще се усмихна отгоре. Това означава, че аз ще му изневеря на него и няма да спазя обещанието си, което съм казал. Пък е хубаво, защото църквата е направено, измислено, нали, един вид да има добро и лошо, защото ние ако нямаме Господ... Пак се превръща в бизнес, но по принцип самата религия, идеята е друга. Да, защото ние трябва да има нещо, което да наводи. Ние трябва да имаме като хора страх от нещо. Защото ти представяш си, ние с тебе сега в момента нямаме страх и нали, няма добро и лошо. Значи ние сега примерно може да се водим подкаст, аз да извадя пистолета, бам, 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 бам. И аз нямам причина да се чувствам зле, нямам причина да такова, защото ние не сме научени. А когато имаш, нали, Господ, това, колкото и да правиш някои злоуми, ти винаги имаш един такъв вътрешен страх от Господ, че ще те накаже. Независимо дали е Аллах или Будда или който и да е. Господ е един, въпросът е, че има различни религии и интерпретации на него, но Господ е един. Но от само себе си, наистина ми е дошло от само себе си. Пак ти казвам, лъгал съм много хора, наранял съм и аз, всеки е правил тия неща, но някакси вече се мъча да бъда все по-добър. Нали, колкото съм може. Имаш един, може би това е най-известният инфлуенсър в момента и най-търсеният човек в Google, Андрю Тейт, беше споменал много хубав пример за религията. Ако има два острова, на които има канибали и се разбие кораба или лодката, в която пътуваш, едните вярват в Господ и знаят, че ако те изядат, Господ ще ги накаже. Дори да няма Господ, както някои не вярват, заради вярата, които имат тези канибали на единия остров, те няма да ти посегнат, точно заради вярата и заради Господ, дали го има или няма, които казват, че не вярват, докато другите нямат този устой, този купол, в който да вярват. И съответно, в момента, в който попаднеш на самия остров, свършено е с теб.
Да, така е. Така че Но вярата пък е и всяко много нещо, това пак е много такова. Пак всяко нещо се случва в причина. Щом да отидеш на този остров, може би има причина, може би се заслужило да се случи това. Виждаш ли как интерпретациите са много, много интересно нещо? Да. Добре, пак ще е много личен въпрос, обаче споделял си, че силно купнееш за семейство и за деца. Да. Добре, ако се наложи да жертваш бизнеса и това, което си градил през целия си съзнателен живот, за да имаш това нещо, би ли го направил? Ами това е много широко спектърно. Нали, зависи за какво става въпрос. Нали, любовта. Ако жената, която обикнеш, която Живее в чужбина, влезе в примерно. сърцето ти, живее и в чужбина и тя е против тази публичност, против тези материалните блага и никога няма всичко да се останало. оставя. Никога няма да се оставя бизнеса, защото ако тя ме обича, тя ще ме подкрепя. Тук В съм смисъл, напълно няма съгласен. как да ми поставя ултиматум. Нали, аз съм се, пак казвам, сега има много хора, че го зарежат бизнеса или примерно нещо. Може и утре пък и да фалира. Всичко може да се случи. Всичко. Но аз съм правил много за любовта, съм готов на всичко по принцип, но не и на Дай такива някои от неща. последните примери, коя е най-голямата глупост, която се сещаш, че би Не, която си глупост. направил. Жертва. То не е Извинявай, жертва. за- Знаеш, не, то човек като обича някой такова, Той не го усеща той по се този слива. Ще кажа една случка, където наистина, това аз се казвам за първи път, ама поне мога да проверите, Виждате че ли, никъде, дебютно. За че първи никъде път не това съм тук. го казвал, има свидетели, нали, и прочие. В пандемията, тъкмо беше май 2-3 дена преди първата пандемия. То още не се знаеш, само се Да. говореше. С жена ми тогава и седи и цъкаме нещо на PlayStation. Бяхме се прибрали от някакво участие, не помня вече какво беше. И един от най-добрите ми приятели, Алиса казва, той ми звъни и вика: Сико, ние тъй си викаме, вика, от екипа на тая енергийна напитка, плюс екипа на Брус Уилис, Така. са направили проучване, което това проучване се искат европейско лице и са стигнали до 100 човека. От тия 100 човека са избрали 50, от 50 са избрали 30, от 30 са избрали 20 и топ 10 Селекцията, се да. свързват. Аз съм попадам в топ 10, след това попадам на топ 5. Първо имам едно интервю, което се наложи да си инсталирам скайпове, видео и такова и да се Още ли го обличам. ползва това между другото, като мрежа? То знаеш колко е хубаво, защото самото качество, сега мрежата им не е натоварена толкова Виждаш, много. Да, замисли се. Да. Сега може към днескашна дата да няма. Аз ти Да. говоря за преди 2 години става това. Сравнително скоро. Нали наистина. 2020 беше пандемията. 4. 2022. Не, кога беше, бе? 19-та Забравих. почна, 20-та си ни затвориха вече, може би официално. 2020. Да, както и да е от начало. Сега наистина 19-та, много съм 20-та скаран с някъде. То годините. смисъл отдавна, защото то беше 3-4 COVID-19 години. би трябвало Да, 19-та година да да. е самото И появяване. така се случи, че дойдоха хора от чужбина, които се запознаха с мен, сключих договор с тях. Договор, който гласеше пълна конфиденциалност, нали, да не споменавам никъде на името на Брус Уилис, че ще участвам, така. Рекламата трябваше да е в Ню Йорк и съответно тогава жена ми каза, нали, искам и аз да дойда. Нали, иначе те. Да. И аз срам, звъням на хората. Да питаш, може ли да вземеш жена си? Да. Това е уникално. Да, и тя вика, и те викат, естествено, ние ще купим билет, съответно кралски тяло виолини, бизнес клас, даже го имаме във Фейсбук качено клипа, че през Холандия не беше прекачването. Да. И нали всичко, звънанаха ми, правиха ми пълни изследвания, дали съм болен от нещо, кръвни. Да могат да качат самолет. За тяхна сигурност, в смисъл тогава беше, Точно. Брус Уилис още беше окей. И то не да съм устатист. В смисъл да снимем Да снимаме двамата заедно с рекламата, него, точно за това двамата, говорите. рамо до рамо да снимем Това е рекламата. уникална възможност. Това много Да, хора имаха не могат резерва, да си която беше в Румъния. Слушай колко е интересно. И по Ню принцип, Йорк, Румъния, Европа, как изобщо смисъл връзката е много, много обширна. нещо. мисля, че там им беше на техния генерален офис на тая енергийна напитка. Да. Сега, виж, по някакъв път да вметна, че някакъв път Не, може да е не примерно точно, Харватия. това са Да, спомени. не, защото има хора се захващат за всичко. И какво? Направихме срещи, звънят ми какъв хотел искам да съм, на кой етаж искам да съм, имам ли предпочитание, каква лимузина или примерно джип или такова. В България. 2 дена имах гратис да обиколя Ню Йорк, после вечеря малко 5 минути имах, които бяха включен договор с Брус Уилис да се поговоря и прочие. Научи ли нещо интересно от него? За 5 Не, аз не съм го видял. Чакай, Нямаш ти ли? си чул, нали, говорим за жертви в любовта, Да, от любов почва, пие да бе. прави. И вече сме в Холандия, нали, трето, пето. Няколко човека знаеха вече тук от България. Даже взехме пари, тогава взех на заем пари от Мишо, от моя кум. Така беше се случило да отидем, не знам защо, така беше, да. И имам навика да се качвам последен в самолета. Винаги. Има ли причина? Ходя, мотам се, странно клаустрофобия. Ето причината.
Да, и съм се нагълтал с едни хапчета на друго и аз се дам, когато пътуваш между океански полети, винаги има security, което е за преди полета. И аз си минавам, чека, всичко си минавам, обаче жена ми я спират. А ние като сме се оженили, тя стана Кирилова, а на визата е другото име. Айде, де. И то трябваше за една минута да решим какво да направим. Разбираш? И тя седи и ме гледа така. И аз направо или да се кача, или да не се кача. Разбираш? Звъннахме на адвокати, на кой или не. И няма как. Ти казват, не мога да я пуснем, обаче не знаем там. Обаче аз съм гледал много летишна сигурност по National Geographic, разбираш? И знам, че и знам, че в момента, в който се качим на самолет, те ще звънят, че казват да знаете, че от двама българи, мъж и жена, съмнителни са на самолета да ги чекирате. Аз съм кацал на JF Kennedy, може би 5 или 6 пъти съм бил в Ню Йорк. Нали, да. И там е много стресово. Не мога да ти го сравня с нищо. В смисъл, много стресово летиш с полицаи, с кучета. Много, щатите е съвсем друго нещо. И знам, че нея той ще я стресира, ако я приберат там. Защото те ще я приберат, реално ще я върнат. Разбираш, ама ще седи 5-6 часа някъде такова. И аз трябваше да реша за минута какво да направя. И аз избрах да не се кача на самолета. Към майната му ще се оправим. Нямаше следващ полет. Виж какъв пример за любовта. Да, и после, аз вече бях изпил там 1000 преспивателни, ми се преспиваш и трябваше да търсим хотел, трябваше да търсим други самолетни билети. Нямаше самолетен билет тогава да я качим на самолет да се прибере. Нямаше как да се кача и да пътувам 12-13 часа и без да знам с нея какво се случва. Дори вече сме се разделили, нали, не сме заедно. Това е уважение към един човек. Никога не съжалявам, че така съм направил. В смисъл, тя го оценила тогава, когато е трябвало да го оценила. Може би 99-10% от хората никога няма да го направят това нещо. Заради това е важно да подбираме половинката и партньора, с който сме. Да, аз не съм вече с този човек, но въпреки всичко не съжалявам. Аз много рядко съжалявам за нещо. Това не е от нещата, но от любов прямо отидах на Миконос. От любов съм отишъл да живея в Гърция. Много неща съм правил. Но на този етап аз съм драпал с зъби и ногти хора да повярват в мен, да задвижим автокъщата, да работя и сега вече много хора зависят от мен. Това не е да штракна. Не може сега да спреш и просто да оставиш. Не, аз имам 30 човека, смисъл, които зависят от мен. Ние сме си полезни, ние сме си партньори, транспортни фирми, доставчици, дилъри, 1000 неща са. Добре, какво смяташ за нивото на финансова грамотност в България, защото голяма част от българите абсолютно никаква смятат, изобщо нямат и не правят разлика според мен между актив, пасив, между това кога едни пари изтичат от джоба им, кога оставят. Много хора, включително моите родители, ми казват, че това да живееш под наем е грешка, по-хубаво да изплащаш апартамент, което аз, прочитайки, интересувайки се, не е така. Напротив, това да изплащаш един апартамент, примерно 10 години, а той да е 20, може да не можеш в продължение няколко месеца да го изплащаш и всичко това ти го взима. Тоест ти губиш изключително много пари. А тук, плащайки пари, говорим като цяло за наем в България и не само в България, по света, всъщност тези пари ти ги инвестираш, защото ако нещо тук се счупи, нещо се развали, това е грижа на собствениците. Не е твое, защото то не е твое. Ако ти изгориш, ако ти счупиш, вече нали, коренно различно, но ако се развали техника, хладилник, примерно тук сме сменяли климатици, телевизори, нещата сме сменяли. Просто се обаждам и им казвам, вижте, това се развали, трябва да го сменим. Добре, след 2 дена ти поръчваме, ето ти адреса. Така че е много относително. Да, но зависи на какъв етап си от живота ти. Да, съгласен съм и тук имаш право. Сега, като си на 22-3 дремти, аз съм живял цял живот по квартири и такова. И в чужбина ти знаеш, че в чужбина ние с тебе сега двамата, ако отидем в Лондон, Лондон вече малко по-така се разчупиха нещата, но да отидем в Ню Йорк с тебе и седнем първо. Само факта, че да кажем, че с тебе двамата имаме апартамент. Знаеш какво означава това? Не. Това означава, че сме някакви страшни милионери. Хората там масово живеят под наем. Къде бе? Има ли? Ще се прибера в къщата ми, моята къде бе? Кралското семейство има. Бе, човек, ти знаеш, че България беше на челните места в Европа по закупени имоти. Те хората не са чували. Те не са чували, ти ще му кажи, ходи някой в Швейцария му кажи, че или примерно в Англия до преди 10 години, ходи кажи, че имаш апартамент в Англия, те ще гледат като полезно изкопаемо. Все едно се равнява да караш някой Ферари някъде. Долу ми е Ферари от последен модел. Даже не е и Ферари. Даже това, което казвате, е, че всъщност българите са едни от като говорим за имотно състояние, по наследяване, са едни от най-богатите. Разбира се, ма кой купува хората? Ма ти знаеш, че в Лондон повечето зони, примерно, купуваш апартамента и местото го купуваш за определен брой години. Тоест не е за постоянно? Не. Няма документ за такова нещо, купуваш го за 10 години. Примерно сега, ако е SW1, което се води център, е така. Да.
Мисля, ти купуваш го за 100 години или за 60 години, 80, Да. после вече ще видим какво ще стане. Виж колко интересно. Не бе то всичко, ма не бе то това на Запад си е така, което и добре и не, ама дали ще на квартира, сега хубаво да си имаш нещо твое в един момент, защото какво става, ако се разболееш или такова, но ни тук по... Но ако се замислиме, реално законите са направени по един начин, изобщо света се върти по един начин, че ти имаш една хартия. Тоест на хартия това е мое. Апартаментът е мой. Обаче утре тази хартия, с извинение, Палеш, да. ти нямаш нищо. Да. Правителството ти казва, сега има нова диктатура, има нов... Вече не е Да, демократ. ма много трудно става Трудно да е, ти но не е вземат. невъзможно. Да. Може да се случи всичко. То по тази лъка може утре да умрем. Дай пък тогава за какво да съберем за Абсолютно, апартамент. но Дай да всичко си- е на хартия, всичко е черно на бяло и никога нищо не е твое, което пак се обръщаме към вярата, Ама и към то, Бог. да, и Даже та- и телата са ни под наем. Абсолютно съгласен съм и то на Софи Маринова, защото беше споменал при малко, пък аз се падам по чалката. Има една песен Прах и пепел, където пее, че нали, защо всеки забрави, че е гост на този свят и Точно така. реално, че никой нищо не взема на ония свят. Нали, не може сега. Виж, то е хубаво, нали, всеки има цели, нали, гоним се, аз искам да имам малко автокъща, да я развивам, сега да направя шоурума, ти пък искаш това, трето, но в един момент забравяме, че наистина сме гости на тази земя и трябва някакъв път по-просто да се забавляваш. Майната му. Сега ще живеем под найем, сега ще се преценяваме за найема, сега пък в един момент просто трябва да му отпуснеш края, защото не се знае, наистина някой да ми каже, най-обичам някой да ми каже, аз съм на 24, на мен живота е пред мен, викам, приятел, че викам, нищо не е пред тебе, нали, дай Боже да живееш до 100, нали, пожелавам ти, че ти утре мога да се гътнеш, откъде знаеш, че какво ти е писано. Познавам и хора, включително, които са имали възможност в продължение на 10 на 15 години съзнателния си живот, говорим 20, 25, 35 години, 35 годишна възраст, да са имали, примерно са изкарвали по 10-15 хиляди долара, ако щеш на месец. И нищо от тези пари, изобщо финанси, те не са запазили. Мислили са, че това ще бъде вечно. В един момент живота им се променя и те нямат нищо в страни. Всичко е Трябва пропиляно. да даваш на хората, да помагаш на хората И да мислиш и напред. да мислиш и да си купуваш и за тебе. Значи, един бизнесмен беше ми казал преди време, мой приятел, който вече не се занимава, продава всичко, няколко бизнеса е фалирал, пак се е изправил, нали, никой не е застрахован. И аз, защото бях си харесал един часовник, Да? и много се чуих дали да го купувам. И аз съм голям фен, между другото, И аз. обожавам. И се чуех много дали да си го купя. Ето, вика, човек, вика, бачкаш като идиот. Тако. Вика, аз имах бизнес, който вика са минали през ръцете ми, може би 20, 30, 50 милиона. Сега събирам и за вилата за ремонта, сега събирам за ремонта на колата, сега събирам да изуча туидите, сега събирам да изуча жена ми, сега събирам за живееш това. като- Сега, и в един момент вика, така стана, че ние останахме без пари и маят, че не съм си купил, вика, нищо за мен, не съм такова. И в един момент вика, каква файда, че съм от тия бизнес, каква файда, че всичко като аз не съм си позволил да си купя нещо за себе си. Той каза така, винаги 10% или 15 или 20 трябва да харчиш за себе си, което изкарваш. Не можеш всичко. И аз, знаеш, да речем, харесвам определено Версачи, ти кажа, че харесвам. Много ми харесва и прямо като пуснат нещо, но поръчвам се. И си поръчам и аз имам стимул. Аз мисля за него. То ми дава сила да отида на работа. Примерно ти говоря. Да. В случая Версачи, утре може да е часовника. Кола, Други ден може да семейството, може да може да е всичко за детето ми, може да си... Но това да купиш, да си го такова, то ти дава стимул, ти се нахъсваш още повече да работиш. Имаше един Не много само за Буркан банка. Разбираш, то ти дава позитивна енергия дори. Че ти ще си го вземеш, ето имам го, мога да не го облека никога. Но трябва да Аз го имам в почувстваш, че мога гардероба, да си го позволя. примерно. Не да можеш, ти работиш за него, имаш стимула. А когато излезеш примерно, от тая врата и тръгнеш да работиш примерно, на работа, дали ще е в автокъщата, дали ще работиш за автокъщата или ще работим ние с тебе за някой друг, и сме излезнали и нямаме днеска никаква амбиция. Какво да имаме за работа? Това, което беше казал ти по-рано, има един много добър пример. Ти каза, че в момента за тебе пряко с партньори работят около 30 души. А реално това, с примера за скъпия часовник, и имаше един цитат, който преди време бях срещнал, това да имаш Rolex, а не ти показва колко е часа, а кога е свършила обедната ти почивка. Хората, които зависят, хората, с които работите, това означава, че ти си поел един ангажимент и си на някакво, имаш Господ и изобщо хората са ти дали някакво влияние, ти да влияеш, ти да управляваш, ти да контролираш. И това не е само, ако щеш някакъв статут, това е отговорност. Да, бе, така Прямо е. към тия хора. Спомена, между другото, сега пак се отклоняваме, спомена Поп-Фолк, спомена София Маринова, ти се занимаваш също с музика, имаш хубави парчета, снимаш с Пайнер. И това е интересно ми в кой момент ти реши да се занимаваш с музика и защо избра точно Поп-Фолк? Ами пак жена ми ще намеся, пак жена. Съпругата ти, нали за нея говорим? Да. Бившата, извинявай. Да. То виж как Господ се знае работа. Точно преди да я срещна, аз вече бях се свързал с един от най-големите композитори в България до ден днешен, Даниел Ганев. Как си знаех, че го споменеш? С Али заедно се свързахме с него.
и исках да се направя песен, да се пусна, защото вече бях на такова ниво и още съм на такова ниво, където мога да се правя всичко. В смисъл такъв. Това е другото хубаво на... Нали, достатъчно съм популярен, сега не съм някой охрана от дискотека, където да ще кажа, днеска ставам певец. Нищо лошо няма. Да, в смисъл, окей. Но си извоювал това моето, право. да, защото аз нямам такова високо самочувствие, че да говоря. Никъде не съм твърдял, че съм певец, никога не съм състезал с никой. Нали, аз знам колко мога, си го правя за фан, да си сбъдвам мечтите, да оставя следа след себе си, оставил съм я. И просто тя дойде в някакъв такъв момент, разбираш. И аз се споделих и тя супер, тя между другото е една от най-добрите певици в България. Отначало беше окей, после вика, не, ще се излага, ще направим го и тя ми помогна и тази песен между да я направя самостоятелно, да направих дует. Защото аз търсих с който да я правя, тя вика, какво ще я правиш с някой, вика, колежка, вика, да, вика, аз съм тук, ще направим заедно. И така няколко песни. Даже сега имам 2 песни, които ще пусна. До година, но всъщност не тая година. Начало. Чакай, че ми сливат вече. Чакай, до година не. Има време. И 2 песни имам подготвени, ще ги пусна, като се поосвободя малко. Ще ги направим, това е за фън. Не, никъде пак. Освобождавате и се кара да се чува отново след 20 години вече, като съм грохнал старец някъде, винаги мога да се ги пускам да дъхвам внуци. Като гледам старите предавания, за които ти говоря за шоумена и така нататък. Малко имахме лек техническия проблем. Едната от камерите, понеже вижда толкова секси мъже пред нея, прегря, отказа се и имахме кратка пауза. Но това, което трябвахме си говорим с Крис, беше, че всъщност манифестацията, енергиите, зодиите, астрологията също има влияние върху живота ни. И малко извън кадър споменахме, че аз му разказах, че една от най-мечтаните ми коли, която всъщност не е Порше, не е Мерцедес, не е нещо такова, е Бентли и всъщност той по една случайност днес дойде с чисто ново Бентли, чисто ново имам предвид за България. Днеска е пристигнал от камиона с транзитни номера и не е могъл да го остави. В смисъл, искал е да го остави за да дойде с друга кола, но така се е случило, че трябва да дойде с Бентлито. Моята мечта на кола е Бентли. И в това няма нищо случайно и това искахме да го споменеме. Енергията е много, много важна. Знаеш, примерно, злобни хора, които примерно пишат коментари или примерно лоши очи, те лошо, значи виж всеки един човек, куче, котка, нали, животните, хората, всеки има енергия, всяко нещо има енергия. Дори е тая чаша сега с уиска, ето тя също има енергия. Ти забелязал ли си, забелязал ли си примерно някакъв път как чаша се пука? Да, от нищо просто. Нищо просто е така, седи и се гърми. Пак са такива, да сега някой философ ще тръгне да каже, че може би там законите на физиката и такова, нали, температурни. Трябва да питам дали вярваш и в свръхестественото. Тоест, много вярвам. Случва ли ти се нещо паранормално? Случва се, само това няма да го разкажа, защото вече хората ще ме мислят за луд. Аз ще разкажа, ако искаш, така че си излагам. Аз съм виждал, в смисъл, виждал съм наистина, сега ще се мисля за луд, за пилмар. Преди 100 година са имали и така наречените самодиви. Да, при мен се случва, аз съм 2 пъти съм виждал, един път бяхме 20 човека. 3 пъти съм виждал даже. В смисъл, това ще стане смешно, някъде могат да правят някакви такива. Да се смеят. Да, но енергията, виж, много важно човек с каква енергия подхожда към друг човек, към дадено нещо. Енергията, ако ти излучваш добро и се стараеш да си добър, наистина, да даваш позитивна енергия, то ти се връща, разбираш, ти привличаш. Трябва да страниш от хората с негативна енергия, защото и това влияе. Има негативни, да, има такива енергийни вампири, но енергията е много важна. Имаш ли хубава чиста енергия? Възможно чиста, то не може да е най-чиста. Привличаш събития, привличаш такова. Негативно ли почне? Примерно аз и сега да речем, защото искаме да, нали, шоурума да е по-готов, да стане по-бързо, нали, всичко трето-пет, защото нашите коли седят на бази, едната база примерно не е толкова огледна, нали, за което, нали, нямам какво да направя. Работиш по въпроса. Да, и примерно наши, един мой, който работи при мен много близък, ми казва, трябва много бързо да такова. Викам, човек, като казваш, тъй като мрънкеш, няма да се получи. Кажи, като се махнем от тук, примерно. Да, като да стане не, тото. Разбираш мрънкачите. Същия пример е, когато кажеш, аз не мога да си позволя нещо и как мога да си позволя определено нещо. Много е важно мисълта и наглас, защото мозъка в момента, в който му кажеш, да, силата на мисълта съм чел книгата. Аз съм много по зодиите, нали? Много хора ми се смеят. Аз такова, например, аз знам северен възел, южен възел, луната ми в кой дом е, асцендента ми и това в бизнеса много ми помага. Даже ние с него. Кой работиш и ти да, с кой се разбираш? Първите 2-3 думи, където се разменихме коя зодия. Това е много важно, защото така. Ето, примерно, ще кажа телеца, 90% хората даже да пишат коментарите. Моя дом е в Телец. Дали вярват в зодии, дали вярват. Да. Аз вече се научих професионално. Пишете под видеото коментари. Коя зодия сте, в кой дом? Да, и асцендент. И примерно, аз съм Овен. Последната им песен Овен се казва. Да, видях я.
Ние сме много такива сприхави, много такива, обаче асцендента ми е дева. Той се проявява след 30. Тоест, той е контрът. Да, девата в момента ме успокоява, аз съм по-домошарка, почвам първо на 23-4 да речем, лятото фърча напред-назад по морета, не че сега не ходя, но примерно сега предпочитам да речем да отида в планината, предпочитам да ходя, аз ходя, прегръщам дърветата в гората, защото да, аз говоря с тях, нали, хората могат да помислят, че съм... Да, те могат да помислят, но ми попива енергията. Абсолютно. Че девата, примерно, ме прави по-домошарка вече, по-такъв уравновесява. Ако това не го кажеш преди 5 години, 10, ще е странно. То пък ми ги говори, но нали, човек като дига годините, почва вече да се слива повече с земята, разбираш. Нали, говоря духовно известените. Другите си ходят чака рака, което няма нищо лошо, нали, хубаво, но всеки спрямо трябва си чака рака. Осъзнаването, до което е достигнал и възможност, защото в крайна сметка това свързано с енергията означава и преражданията, за които говорим, за душите и съответно колкото повече се е прераждала една душа, е толкова по-обогатена и толкова по-духовна. И много важно да сме смирени. Аз наистина знаеш колко ми е трудно, въпреки че примерно много неща ми се случват и положителни, и неположителни. Такова много е важно човек да е смирен, да е в душевен мир. Примерно, предишни животи каза прераждане, само да кажа, че да речем моята астроложка, която тя ми прави годишен хороскоп и прочее, и което тя ми казва, виж колко интересно, аз страдам от клаустрофобия. За повечето, които не знаят, има хора, които няма да знаят. И какво се е случило в предишния ти живот, за да има такова нещо? Аз съм бил затворник, бил съм бандит. Бил съм човек, който дълги години лежал в затвора и бил някакъв злодей. Също така, в Европа почти няма музей на престъпници, в който аз да не съм бил. Почти няма сериен убиец, който аз да не знам за него, да не съм изчел за него. Говоря от известните. В Щатите, като съм ходил близо до къщата на Джефри Дамър, ходил съм на много такива места. И никога, в смисъл, винаги ми е било интересно, що, нали пък обаче, това. когато го разбираш от това. Затворите, ти знаеш каква любов имам аз към затворите? Дай Боже, никога да не влизам. Не, в смисъл такъв, че... Интерес, че се привличате да видиш. Огромен, ти си нямаш на идея. Аз съм изгледал за най-строгите затвори, за всички. Постоянно мен, ако ми отвориш сега телефона, е постоянно с някакви такива неща, които... И викам, откъде тая любов, нали, към тия неща? Да. А това е предния си живот, тя ми казва. Ти в предния си живот си, без да й казвам за клаустрофобията. Разбираш, тя просто ми казва. И ти вече намръзваш така. Другото нещо, много обичам да чистя. Това пък с какво е свързано? Значи, като се пусна прахосмокачката, в смисъл едно от най-хубавите ми неща, които съм вкъщи, е да слушам слушалките, да слушам музика и да се пусна прахосмокачка. Да взема медикс, примерно да се изчистя масата с парцали, обичам 1000 парцала, микрофибърни такова. Това и примерно да готвя, много обичам да се пусна вечерта, имам една капамичка, се пускам примерно 12 часа в урната, да си къкри, ставам в 3 часа си го извадя. Ти си изключителен. Ама това се дължи, защото не съм правил никакви неща, защото съм бил постоянно в затвора пред днес живот. Да. И тия неща на мен са ми интересни. Разбираш, това са ми нови неща. Това е като да си живял в пещера и да видиш слънцето. Да, примерно има хора, които мразят да четат, мразят да готвят, то пак и с причина, може би преди си живот е бил на 12 часа камерерка или нещо. Ще ти дам пример, това, което моята астрологска и много близка приятелка, която те поздравявам в момента, без да споменавам имена, че се будим ревност и така нататък. Тук 100% има нещо, му казваш имена. Сега, не дай да пини си. Добре, да я поздравена. Идеята е, че тя ми беше казала, че в предишния живот съм свързан с високи позиции, с много добри финанси и така нататък и затова този живот пак ме влече към успех, към бизнес, към така. Обаче каза, този живот, това, което трябва да преминеш през любовта. И не трябва да гледаш на финансите и на възможностите, а трябва на първо място да поставиш любовта и другото ще се случи. Любовта и винаги я търся, разбираш ли? Да. И несъзнателно, винаги, още от малък, може би първата ми приятелка беше не в детската градина, а в предучилището. В смисъл, то пак е в детската, но предучилището и се казваше Стефани. И така нататък. В смисъл, с жените живота е по-интересен и при мен всичко преминава през любовта. Най-големите успехи, падения, провали, както и ти каза, няма нищо случайно, обаче трябва да разберем защо се случва по този начин. Да, а най-голямото богатство към днескашна дата, според мен е любовта, да имаш човек, който да задържи вниманието. Това е изключително трудно в днешно време. Значи, ако ми кажат, примерно, 2 богатите Верон и 100 милиона в сметката, обаче ще си сам. В смисъл, пак ще правиш секс, ама ще си сам. Това няма общо едното с другото. Секс и любовта са много различни. Абсолютно. Просто ти го казвам. Да, пример. Да го подчертая.
винаги ще избера любовта. Това е нещо, което... Знаеш ли, виж каква е интересна история, ще ти кажа, пак не е казвана никъде. Става 2017 година и 18-та, нещо такова беше, май 17-та, с Калина Кузманова от София ден нощ. Кузманова, че аз не ги объркам, едната Калина Иванова, другата Кузманова, както те? Калина? Да, Калина. Сме на видушка и се разхождаме. Така. И виждам професор Юлиан Вучков. Така. Бог да го прости, защото... Да, лека му пръст. Няма да преливаме сега тук, да кончи кучето, после ще го оближи. Обичам, между другото. Така ли? И виж колко хубаво. И той седи на една пейка и ревеше. В смисъл, наистина плачеше. И аз отидах и към професора да ви стисна ръката, те. И викам, що плачеш? Седнах до него. И той каза, виж, той цял живот е бил известен. В смисъл, ние го знаем от Господар на ефира, но той човек цял живот е бил известен. Той професор, в смисъл, каквото и да казваме, той е постигнал някакви неща. Той вика, толкова много жени съм бил, вика, истинската любов е срещнах. Сега ще излъжа колко години, ми казвам, някаква много голяма възраст, 70-60 и нещо. И жена му е починала. И той вика, с толкова много жени съм бил през целия си живот, толкова съм много... Да, и той толкова беше разстроен и си викам, гледай какво нещо е живота. Примерно на мен Господ ми е дал няколко любови, аз съм ги провалил всичките. Ти си бил причината. Абсолютно. Съм ги провалил и тогава за първи път, нали, се замислих и си казах, ако някога срещнеш истинската любов, може би трябва да направиш всичко за нея, за да я задържиш, не да си напускаш работата. Зависи, ако работиш в Киев, си напускай. Нали... Образно казано, да не се отказваш от нещата, на които държиш. Но това е най-ценното. Това, ето, аз така, имал съм без пари и с любов, имам сега някаква възможност. Между другото да кажа, че не съм богат. Мисля, много хора, нали, както ти го представи. Тия 20 евро там, дете търчат от джоба? Нямам 20 евро. Но не съм богат. Наистина мога да го заявя, не съм богат, много съм далеч от богат. Аз си работя, но става въпрос, че любовта е най-голямото нещо и сега, да речем, всичко, за което съм мечтал, почва да ми се случва. Обаче, като погледна седалката, че няма никой до мене, нали? Ти няма с кой да го споделиш. В смисъл, аз знам, че ми се случи. Вярвам, че Господ ми е приготвил, но и като знаеш, че си прецакал примерно една-две големи любови, където не знам, Господ много ме обича и знам, че моля му със всеки ден да ми даде. Обаче вечерите, когато оставаш сам и примерно в този дом, в който живееш, си бил с приятелката и с жена ти, може би един ден, която се създаде. И спомените и тъгата и не, спомените не толкова. Виж, аз съм много голямо куче. В смисъл такъв, че... Не падаш по гръб. То не, че не падам по гръб, ама съм много... Виж, за много неща, за бизнес, за работа, за всичко, трябва да имаш психика. Със сигурност няма. Мен Господ ми е дал. Аз съм много желязна психика. В смисъл, аз няма да умра от любов. Нали, в смисъл такъв не мога да спа вечер и такова, но аз съм куче и го минавам. В смисъл няма да съм от хората, които ще отидат, ще се пропият, ще такова. Напротив, мен дава сили още повече да работя, още повече да се развивам. И така, даже съм по-продуктивен, когато не съм във връзка. Когато съм във връзка, не съм толкова продуктивен. Да, но е хубаво да човек да има любов, да има човек до себе си. Това е най-хубавото. Аз в момента нямам човек до себе си, нали? Не че търся, не търся. Много продуктивен, което пък ме възбужда в това, в работата. Да. Но човек трябва да си има половинка, много е трудно и пожелавам на всеки да има голямата любов и да не. И съм моля на Господ, наистина, ето и в подкаста казвам, да ми даде голямата ми любов, защото може би не съм срещнал на 100%. Да. Добре, имам два последния въпроса, няма да тормоза. Един от тях е какво смяташ за предопределените стереотипи на мъжа и жената? Трябва ли да има едни определени роли, в които мъжа трябва да е мъж и да има определени стандарти, да се държи по определен начин, жената също? Или за теб това е без значение, защото лично аз смятам, това също е свързано с религията и вярата, че мъжа трябва да бъде мъж и той да има определени качества, за да бъде такъв. Същото важи и за жената, защото в противен случай в това модерно време, това съм си говорил с много познати, приятелки, приятели, много от тях не вярват. Ма то така мешавица, бе, човек. Първо виж за какво става въпрос, каква мешавица, той вече има 50 пола. Нали, ние говорим за мъж и за жена. Не, виж, мъжът трябва да закриля жената. Трябва да наистина да като тропне по масата му се чува думата. Трябва да уважава жена си, абсолютно. Да зачита нейното мнение. То винаги 90%. Нали... Жената дърпа конците, но мъжът до нея жените са, виж, по принцип слабия пол са мъжете, не жените. Така е, съгласен съм. Жените имат много повече психика. Жените са много по-умни. Жените търпят много повече на болка. Само се замисли, всеки месец им идва цикъла. Всичко останало, което не може да си представим. Те имат много повече психика от нас и те не контролират нас. Ние си мислим, нали, аз съм мъжа. Напротив, една жена така може да ти скрои шапката, където знаеш какво, няма
един мой приятел Кирил се каза, който работи при мене. В смисъл, си работи. Аз казвам, че сме екип. При нас няма. Ден нощ автогруп. Няма. Ти знаеш, че Брайан ми вика, шеф един път, като ми казва, ако още един път чуя тая дума да ме кажеш, повече няма да работиш тук. В смисъл, ние сме екип. Аз съм Кристиан, ти си Брайан, другия е Гиро, третия е Ванко, четвъртия не знам. Нали? И той ми каза, Кирил, така. Един мой... Христо Сираков му го е казал на него, леко му пръс. Ицо с те манекенки. Сети ли са? Сещам се. Да, и той нещо казал. В любовта няма тарикати. Не. Там няма тарикати. Там не може да... Ти знаеш, ще го кажа така. На същия този човек, който ми се каза, аз съм му се присмивал за нещо в любовта. Това и съм му го казал. Не? Случи ми се. Никога не беше ми се случило. Винаги съм събил гарите, че няма да ми се случи, че така. И то ми се случи, защото съм му се подиграл, разбираш? И той тогава дойде и ма тупна и вика, големия мачо Кристиянчо, големите мускули, големите ти. Вика, да знаеш, моето момче. Вика, в любовта няма тарикати. В смисъл, ти можеш да си мислиш, че като излъгаш 10 момичета, защото аз съм излъгал 10 момичета, което признат грях грях е половин. Обаче сега съм минал между капките и се викам, тук ето виж, нараних я, плакали са, какво ли не, трето, пето, нали, всеки е правил някакви глупости и се си мисля, че съм минал между капките, ама в един момент той се стоварва всичко на главата. С лихвите. Така. Така че, ако могат хората да бъдат една идея по-честна, да не лъжат половинките, да ги зачитат, да ги такова. Виж, сега има един момент, който идва една рутина във връзката, която не трябва да плаши хората. Някой ми каже, жена ми, такова, трето, пето, имам такива приятели, нали, и казват, аз повече не мога с жена ми, те. Викам, човек, утре ще намериш нова, утре ще кефи новата жена 5-6 месеца и след това ще стане същата като твоята жена. Абсолютно. Просто трябва да се правят повече компромиси. Аз съм ходил на психолог, ходил съм на треньори по личностно развитие, защото аз съм имал проблем в смисъл, като един овен, много бързо ми омръзва всичко, бързо паля, бързо давам любов. По същия начин, нали? Да, давам много и в един момент залъгаш човека до себе си и мен в един ден се събуждам и чутрак вече аз съм на други въобще. Изобщо, ти кой беше? Да, което, нали, вече не съм така и съм супер отговорен. Даже в последната ми връзка, което не е било връзка, било по-познание, скорошна връзка, там бях... Нещо ново? Пак аз много рядко. Не, никой не знае за това, за това момиче. Не съм може да ми кажеш на ухо микрофон няма. Не мога да кажа, защото момичето е така изявено, не е от игра на волята или такова. И бях... С неизявено, не знам кога последно... то така се е случило мен така. Защото си в тези среди с тези хора прекарваш време. Не, аз прекарвам времето с кучата и с мои приятели, не с известни хора. Да, някак става, да. Но идеята, знаеш, момичето супер готино, младо, амбициозно, супер успешно в работа, която работи. И ние пробваме да излизаме. Аз излизам с нея 4 седмици, идвала е вкъщи, спала е идвала по няколко вечер остава. Нито един път не съм правил секс с нея. В смисъл такъв, не съм... Уважение по друг начин или не си изпитал други емоции, за да с нея? Пробвах, защото е много всички, като моите приятели, като много добра партия, много готина и за майка, и за такова по-малко от тебе, амбициозна ще се научиш и такова. Да. Обаче, като нямаш това влечение към този човек, като нямаш тръпката... И аз, знаеш какво, за първи път може би бях толкова честен в живота си, седнах и казах всичко. И се почувствах, знаеш колко добре. Освободен и мъж. Да, защото Господ ми дава изпитание. Той човек ми е бил изпитание. Разбираш, Господ казва, сега те се правиш на голям играч, да е в тази ситуация. И аз ако се огъна и спа с нея, защото само просто искам да нагона ми и такова и да излъжа и да накарам да се влюби, защото тя примерно е изгубила действеността си на 21, пък сега на 22 или 3. В днешно време тя няма тиктоци, няма нищо. Има един инстаграм. И става просто, че аз... няма да кажа. Тъпо е да го кажа, защото... Не го кажа. Пошегува се, нали, разбрам. Да. И, нали, аз седнах и го казах, и ако бях се огънал, Господ ще да ми го върне 5 пъти, разбираш. Аз не се огънах пред това изпитание, аз го приех като изпитание и го преминах успешно и тя супер доволна и аз супер доволен, че не съм и съм седнал, съм сказал, липсва ми този човек, друг човек ми липсва, искам такова, затова не съм правил секс с тебе, искам да те предпазя от мене, не искам да направя това. Аз не съм сигурен, аз не изпитвам това. Да. Това, което като вълка и агнето, разбираш, само че този път вълка вече знае какво да направи, а не действа първично да отиде, защото тя мисля на такова. Не съм с пръсе докоснал, разбираш, и толкова добре се чувствам, моите приятели, като Крис, ти си
психично болен. За Как може жена ти в леглото да не пипнеш? За да ти кажа, и аз като по-млад, но въпреки това нали осъзнат, имал съм подобни случки, имал съм и случки с момичета, с които съм бил, пътищата са ни се разделили чисто от към връзки. Те отново имат приятели и са щастливи, обаче това уважение заради тази честност, тази откровеност, когато си осъзнат и знаеш, че примерно ти не можеш да дадеш това, което този човек иска, защото ти не го изпитваш и ти не го носиш към него, а не че го нямаш. Те го усещат и го осъзнават, когато си бил откровен, защото имало случки с години да не се виждам с човек и да не се чувам. Връща се, примерно, от чужбина, идва някъде в България, обажда им си казва, искаш да се видим да пием едно кафе. И това да изпиташ такова уважение, след толкова години и да не те е виждал и ти да не си се възползвал от този човек под някаква форма, е уникално усещане. Как бе, човек, ти си излезеш чисто. Аз, знаеш, винаги съм мишкувал. В моите връзки съм мишкувал, казвам го от тази гледна точка, че се позавъртям начин. Да минеш. То се получава по-сложно и тук го направих наистина как се трябва, наистина вече съм друго ниво. Усещаш ли? Това, че съм ходил по психолози, че съм чел, че такова всичко. И накрая даже пуснах една песен, която и аз се разплаках между другото, и тя се разплака, и майка й се разплака. Тримата от онлайн. Ще ти пусна една от любимите ми песни. Тая се казваш, имаш един, тя е сръбско, аз принципно много не харесвам сръбско, но тая баджа. Имаше един пей... Делко Баич. Нещо, пееше, че нали, само напред Лудко Лепа пее. Да. Ще намерим. Да, много хубава песен. Нали, че вика, ти сега трябва да си гониш мечтите, трябва да си таковаш. Аз вече съм на попътния си вятър и се надявам да намеря моята страна на любовта. А за тебе те първа предстоят авантюри и такива работи. Да. И дори с тази песен, в смисъл на ми стана много мъчно като такова, но дори с тази песен и факта, че аз съм се разплакал и тя, означава, че сме емоционално израснали и някакси тя го прие по толкова красив начин, че е в смисъл уникално. Даже аз се разплаках от щастие за себе си. Последният въпрос, който ще си задаме, като изключиме семейството, коя е най-голямата ти мечта или по-скоро цел, защото ти си човек, който се бори, който гради, а да мечтаеш означава, за мен това да мечтаеш е да имаш желание за нещо без да имаш план. За мен заради това казвам цел за постигане и ми кажи коя е най-голямата ти цел за постигане, която все още не си постигнал, като изключим семейството. Искам наистина да направя доста, как да кажа, още да променя автомобилния бизнес в България. Мечтата ми е да имам приют. За животни или за кучета конкретно? Или за тях? За животни, но конкретно за кучета. Също и други, ако имам повече възможности. Мечтата ми е да имам голяма къща с наистина много животни. И зооката Алис, между другото, където снимах последното ми видео. Там човека и той е овен, той се направи така къща. Мечтата ми е, честно да ти кажа, това е да имам хляб, да имам да ям, да имам покрив над главата си и да бъда обичан. Това ми е мечтата. Искам да ти направя един подарък от мен и нашия екип. Съответно, не е нещо скандално. Знам, че си фен на Ауди. Не можах да намеря по-хубава чаша. Последния момент я търсих. Нищо. Намерих я и знам, че си изключително голям фен на Ауди и съответно решихме да ти подарим с мен и моя екип чаша на Ауди. Много благодаря. Искам сега да те помоля и ти да направиш един подарък за нас. Имаме книга за гости, която идея съм заимствал от Слави. Супер. Съответно, искам ти да оставиш един спомен за нас. Било то крилата фраза, някаква идея или веднага каквото ти идва. Хрумна... Искам да напишеш нещо. Тук и другите гости са оставили, съответно можеш да видиш, можеш да разгледаш. Първия подкаст, където наистина е като шоуто на Слави. Аз видях, че го харесваш много Слави, но... Кога успя? Ето заповядай. Там веднага видях Кукубент. Това е единствената книга, която имам тук в него, другите са и на PDF файл. Защото съм бил по-малък и тази с автография и всичко. Сега едно подпиши, цак. Виж сега какво съм написал. Семейството е нещо сериозно. Всичко останало е ала-бала. Това е на моята сватба, само да кажа. Батката ми е много добър приятел и целият екип. Кана ги от толкова време и не мога ги видя. Ще направя връзка, аз ще направя връзка. Те са много готини. Да. И той ми подари една бутилка вино и на него пише точно това. Семейния, само че той пише семейния живот е нещо сериозно. Всичко останало е ала-бала. Така че тук го казваме семейство, защото това пак общо взето е така. Това е най-важното. Мисля, че по-добро закриване от това няма, така че ще ви кажа, уважаеми зрители, приятно гледане и дано и вие да успеете така да седнете и да се предразположите, за да видите стойността и истинността на нашия разговор и да си кажете едно и на здраве и да се замислите върху живота и ценностите и да не препускате просто така през връзки, през хора. Винаги да давате максимума, да се стараете и да не отлагате днешната работа за утре, защото днеска ни е дар, а утре може да не дойде. На здраве и приятно гледане!